керемидите са пренесени в двора. Ето още веднъж къщичката. Сега ще отидем да видим майстора дали е доволен. От какво да съм доволен, майсторе? Майсторе, доволен ли си от живота? От мене, от какво? От тебе съм доволен, от живота не съм. Що така, бе? Това не мога да се науча да го ползвам, азе. Остави го сега. Това е само да ти да това на аудиото от него. Да, бе, разбрах, ама... Непонятно ми е да работя с такива техники. Нещо искаш за обшивките да покажеш. Дай да ти да покажем и ламаринката и това. За обшивките да кажем, че цвета е 80-17 мат, не е гланц. И като цяло мата стои по-добре, но е по-скъп. Поглъща... Маля, треперят ми ръцете. Поглъща светлината. Да. И не я отразява толкова. И изглежда по-добре. Това за момента е долната обшивка само. Трябва да сложим и горна. Еми, ако направиш клип, ще видят хората как е изгорната. Ще направя, съм направил много клипове и съм ти ги качил половината. Кой, кога да ги обработя? О, това вече... Ето, днеска може да обработя, ама мъкна керемиди тук. Чакай само да покажа екрана на този телефон, защото в предишното видео... Покажи какво казал, остана. Бях казал, че ще го показвам. Ето да видите как снимаме с този телефон. Той е декоративен елемент. Да. Защо не го пускаш на звукозапис направо? Какви са тия клипове? Защото така съм решил аз. Защото някъде ако мръдна, мога да взема кадър от тоя все пак. Ага. Така, ето, не знам какво се вижда. Общо взето нищо, но... Е, там отгоре в дясно обшивката прави малка чупка, утре трябва да оправя. Защото не ми харесва така. На градата ли? А, така, точно там. Да, да. Просто утре ще оправя, сега не ми се занимава. Добре. Видя как така хубаво се качва лесно. Аз това няма да го качвам, така че който иска да го види, ще оставя линк в описанието да си го гледа, защото трябва да го монтирам, нямаме време за монтаж. Вече снимаме и качваме. Ето. Така, това е обшивката, чакай да покажа така. Ами, хубава е ламаринката, харесва ми. Между другото, това е наистина 0.5. А повечето работят с 0.3-0.4, което много по-лесно с гъва. Мога да го режа с нормална ножица, обикновена за хартия, без проблем. И много повече реже от тази. Мисъл, самата хареса ми е обшивката тази. Да, тази е хубава, да. Но се драска много лесно. Ламарина е. Самото покритие... На всичките обшивки се драскат много лесно. Да. В смисъл... Чакай, че не цъкам копчета. Опа! То с телефон как е така, бе? Нали, не е особено лесно, но все пак. Да, да. Нали, това е ламарина с ламарина драскам. Еми, да, да, да. Но виждас при някой по-сериозен така... Тук сега двойно натискане, ако направиш, да те науча. Цък, цък. Аз от одея ме въртя, правя, въртя, правя, накрая се отказах. Аз ти казвам, не съм за такива сложни техники. Да. Тук изпънахме всичко по канап, доколкото е възможно. Тук не беше ли така, бе? Е, не, днеска, по принцип. А, да. И донесохме лука. Да, който е 13 метра, пътя е 6 метра. Лука е безшевен. Тоест, да, няма снатки и няма компромати по средата. Тук няма да ви капи. Да, и този е 6 инчов, големия лук. Ти все пак снимай нещо, защото... Защото покрива голям, конструкцията е масивна и ако бях сложил от малкия 5-инчовия лук, щеше да стои малко като... Искаш да кажеш, че е по-широк, по-голям... Да, това е голямо лук. Колко струва това нещо? Само това, знаеш ли? Само лук. Само лука? Мисля, че е от порядъка на 20 лева метъра, ама не съм сигурен. Трябва да проверя. Да. Да си направят хората сметката. Въпросът е, че ти взимат пари за транспорт, нали, имаш скоби, имаш и други работи. О, да, ти го докараха. Да. Идват ти на място и ти го теглят. Но понеже поръчах и обшивките от тях, нали, ми докараха и обшивките. Аха. Обшивките не ги ли правят на място? Не.
Правят се ги в цеха на 3 метра детайли, качват ги в буса, идват с машината, теглят ти го на място, колкото дълъг искаш, и това 13 метра как се транспортира. Да, да, да. И тук се режи и си го вкарваш. А боядисването? Тя се е боядисана ламарината, тук само се сгъва, за да стане лук. Аха, някаква ролка с такава ламарина, джагъра, да. Джугъра, да. Точно. Добре. И при теб ще дойде, не са предсъдни. Трябва да, и на теб да ти се направят улуците, защото те пластмасовите, дето ги имаш, все едно нямаш. Да, те ще отидат на фургончето. Вратата трябва да се закачим. Добре, дай да покажем колко керемитки вкарахме и тука. Тук това трябва да са два палета и половината е отвънка. Да. Половината не е домързяло да ги сложиме. Просто няма място, трябва да остане тук място за скелето. Да, няма място къде да монтираме скелето. Да. Така, това остана навън и това. И с това смятам да сложиме край на днешното видео. И така да че. Да. Защото много работихме. Днеска виж нормално работно време. Кажи на хората, може някой да дойде. Да, в момента 8:30. Ето виж къде слънцето. Това си нормалното работно време. Добре. Кажи, че сме се тръгнали на обяд. Да, бе, да, ни до обяд дойдохме. Ай, хора, чао.